На този фон ДПС на Делян Пеевски обяви, че са изключили Джевдет Чакъров и хората около него. Политическите новини от събота, сега от репортерите на Нова. Започваме с Михайла Карабельова. Михайла. Добър вечер. На този етап разговорите за редовно управление изглежда да са в задънена улица. От Продължаваме промяната Демократична България все още чакат поканата на Бойко Борисов, но са убедени, че дори и да се стигне до разговори, имат условия. На този етап от ДПС ново начало са песимисти, като според Делян Пеевски, макар и на три дни, този парламент е изчерпан. От следващата седмица Възраждане инициират серия от преговори с част от политическите сили в парламента. А според БСП, най-добрият изход в така създалата се ситуация е търсене на вариант за съставяне на експертно правителство. Ден след като Борисов обяви, че е готов за диалог с доскорошните си партньори, от Продължаваме промяната Демократична България още чакат покана. Единствената официална покана, която получихме, беше, че ще разговаряме след избор на председател на Народното събрание, което за нас не е приемливо. Идеята първо да изберем човек, пък после да обсъждаме какво ще правим в първите месеци на Народното събрание е грешна. Вторите са категорични. Лидерската среща е най-добрият формат, а компромис с предложението Борисов премьер не биха направили. Няма никакъв начин да си променим позицията в това отношение. Казали сме ясно нашата позиция. Няма доверие между партиите в момента, всеки го вижда. Затова търсим вариант, в който да се намери човек, който в когото има доверие. От ГЕРБ запазиха мълчание, но реакция дойде от ДПС ново начало. Според Пеевски, отговорността за правителство е изцяло на първата политическа сила. Защото се изненадвам, че някои други партии, които са на други места като резултат, се опитват да форматират правителство. Нека да видим какво ще направи първата сила, ще успее ли, ще има ли способност този парламент да направи нещо. Според мен е тежко изчерпан. Моето мнение, ако продължи тази безпомощност, трябва да отидеме на избори. От БСП увериха, не са водили разговори за управление с ГЕРБ, а само за политики. И няма да подкрепят кабинет с премиер Бойко Борисов. Ние продължаваме да смятаме, че най-успешният модел би бил едно експертно правителство, равно отдалечено от партиите, разбира се, с ясна политическа подкрепа, т.е. с политически характер. И това е тезата, която ние продължаваме да отстояваме и тезата, която продължаваме да държим. На този фон Възраждане също започва разговори с останалите партии за правителство. Поканени са всички без ДПС ново начало, Алианса за права и свободи и ГЕРБ СДС. За новините на Нова, Михайла Карабельова.